Аз съм Росен Петров, а вие сте с Операция Слава. Едно място, където се опитваме да откриваме какви сме били, кои сме и какви можем да бъдем. Явно след първото издание, не само на територията на днешна България, но и на територията на едни съседни страни, така на югозапад от нас, са се запитали какви са те. Получихме доста писма във връзка с нашия разказ за Апостол Войвода. Искам да ви покажа една публикация във вестник Ню Йорк Таймс. Това е моят предпочитан вестник. От 1905 година, 1905 година често го преглеждам. И вижте какво пише там във връзка с смъртта на Апостол Войвода. Macedonian leader slain, Apostle killed in fight between Turkish troops and Bulgarians. Българи. Македонец тогава е било синоним на българин. Българин равно на македонец. Македонец – най-голям българин. Уважаеми зрители, всяка история, било то лична или обща, живота на всеки един от нас има своите възходи и падения. Нагоре, надолу. Събитията, за които ще ви разказваме днес, са апогея, върха в новата ни история. Искам да ви покажа едни кадри. Вижте. Българи играят хора. Това са автентични кадри от есента на 1912 година. Танцуват, играят хора, ръченици, прегръщат се, празнуват. Но това не е някой голям празник. Не е Великден или Гергьовден. В момента, между другото, виждате, това са руснаци пък, които играят казачок. Те са били санитарни части в българската армия по това време, доброволци. Това не е Гергьовден, не е сватба. Така българите по такъв, може би странен за днешния ден начин, посрещат новината за общата мобилизация в началото на Балканската война. Тези хора, ръченици, са началото на онова романтично, драматично, трагично и, за съжаление, дълго време отричано усилие на целия ни народ, което днес наричаме с общото име войни за национално обединение. Много от тези танцуващи хора скоро ще бъдат мъртви. Очаквам ги жестока касапница, кръвопролитие. А те отиват на фронта все едно, че отиват на сватба. И може би наистина това е нещо като българската сватба. Историческият момент, в който за кратък миг българите са усещали най-силна привързаност едни към други. Това е един от редките случаи в българската история, когато обединителната сила на кръвта е наделяла над всякакви различия. Богатство, професия, образование, социално положение, партийни пристрастия. Те са нямали никакво значение. Ще ви покажа кадри от окопите на Балканската война. Там, в тия окопи, в атаките на нож, един до друг се сражават граждани и селяни, професори и орачи, фабриканти и бедняци, богати, бедни. Хора, които живеят различен живот, имат различна история, но хранят обща надежда и обща вяра в успеха на едно справедливо дело. Всъщност, в тази война те са водени от най-естественото и най-човешкото чувство за справедливост. От чувството, че техните родни братя в Македония и Тракия, българите, трябва да имат шанса за свободен живот. На нас, които живеем днес и за които е обичайно да се делим, да се караме помежду си, винаги да сме разделени, винаги Левски и ЦСК, това може да ни изглежда невероятно. Но тогавашните българи наистина са изпитвали нещо като глад за единство. А сега искам да ви покажа един много специален кадър от Балканската война. Само след 3 седмици от началото на военните действия, българската армия стига на няколко десетки километра от Цариград. Това е разпит. Разпит. Български генерал разпитва пленени турски войници. На пръв поглед това, което виждате, няма нищо особено. Обикновен разпит. Точно в момента, когато турското правителство иска примирие. А сега да го погледнем малко по-внимателно. Български офицер седи на стол, седи, как да кажа, като истински бей, пуши цигара. В негово присъствие пленените турци стоят прави, изглеждат доста оплашени според мен. Всъщност този кадър е дълбоко символичен. Аз не съм виждал по-ярко доказателство за великата промяна, която носи тази война. Промяна в душите, в главите, в съзнанието. Да се вгледаме отново. От съзнанието на така наречения 5-вековен роб няма и следа. Този офицер владее положението.
Той вече не е просто господар на конкретната ситуация, в която той разпитва, а някой бива разпитан. Той вече се чувства господар на собствената си съдба. Представете си как се вълнува в този момент. 5 века неговите дядовци и предци практически са живели в страх, в несигурност. Айде да не е като роби, ама като рая. А сега сам султана го моли за мир и изпитва панически страх от него. 5 века османските оръжия са държали българите покорни, а сега османските бойни знамена са в краката му. И това далеч не е единствения случай. Българските победи в тая велика война, както и пленниците, са многобройни. Много са. Но нито една победа не ни е донесла такава слава, както прочутото преземане на още по-прочутата Одринска крепост. Една от най-силните страшни крепости в Европа. След тази битка, уважаеми зрители, не е имало европеец, който да не е чувал за България и който да не знае какви хора са българите. Както и не е имало европеец, който да се съмнява, че ние сме европейци. Има обаче нещо особено, загадъчно и мистериозно, което обвива и падането на Одрин, и цялата тази Балканска война. За много чужденци това, което се случва, е било нелогично. Дори и на нас днес ни изглежда леко нелогично. Една малка, едва що освободила се страна, 4 милиона, успява да победи 30 милионна империя. Къде е логиката? Нека да видим още едни уникални архивни кадри от онези времена. Радвам се, че имаме такива кадри. Това е пленена турска армия, пазена на един остров на река Марица. Погледнете колко окаяно и отчаяно изглеждат пленниците. Пленени турски войници, охранявани от българската армия на този остров. А сега виждаме как българското царско семейство, заедно с българските офицери, генерали, влиза в Одринската джамия Султан Селим. Тази джамия е вековен символ на османското могъщество. Вижте походката на офицерите, на българските генерали. Тук са и Георги Вазов, и Михаил Савов, и майор Вълков, и нашия цар Фердинанд. Вижте тяхната самоувереност на победители. Какво означава това? И това означава, че са си вярвали. Ето това е важно, да си вярваш. В тези две филмчета, заснети по едно и също време, може би е закодиран логичния отговор на въпроса защо българите успяват да победят, защо побеждават. Османската империя е била сразена не само от нашето оръжие, от бойното ни майсторство, от военното ни изкуство, но и от българския дух, от българското единство, от чувството за успех, от ония думи, които са били девиза на онова време. Сега или никога. За този триумф и за този дух ще ви разкажем днес. Ще ви разкажем за превземането на Одрин или българския дух.